Здравейте, приятели! Днес ще направим най-известният корейски сериал сега Squid Game. Който не знае, това е сериал, в който се изправят няколко стотин играча и се бият в игри, за да спечелят най-голямата сума, която се събира. Първият продукт от игра ще бъде Джеки Чаки. Не знам ли така се произнася. Това е едно като перце, не точно. Вие ето го, тук сега ще го видите. С това трябва да се направят 5 крачета и продължаваш напред. Но преди да започнем да го правим, преди да ви кажа всичките материали, абонирайте се за канала, ударете лайк и пишете коментар. Дали искате втора част с други игри, защото съм подготвил други игри. Затова нека да ви показвам всичките материали и да започваме. Така, ето го. Нужните материали ще ви трябва една салфетка, камъче, една капачка и ластик може, но може и такова, или връзка и едно найлонче. Сега ще ви покажа как се прави. С първата стъпка ще ви трябва капачка и камъче. Слагаме капачката и камъчето ето така заедно и после взимаме салфетката и го слагаме по средата на салфетката. Може да се сложи по-към края, но в средата. По-хубаво е ето така. После взимаме тази страна и започваме да го увиваме капачката. Като внимаваме. И после след като сме го увили по този начин, взимаме едната страна и я слагаме по този начин и го сгъваме. И това е нашата тежест. След това ще ни трябва пакетчето. Малко смених ъгъла, за да е по-лесно да го гледате. Тежестта я поставяме ето тук и започваме да навиваме като при салфетката, но по-добре. Препоръчвам да е друг цвят на ъгъла, да не е бежев, за да стане по-готино. И след като сме го направили така, това го сгъваме ето по този начин и започваме тук да го въртим. Ето така настане. Ето по този начин. И после взимаме ластъка или каквото и да е. И го вързваме. Аз ще го навивам. Затова ето по този начин трябва да застане. И става по ето този начин. И вече можем да играем. Това е първият продукт, а следващия продукт ще бъде гонги. Това е игра с като зарчета, но това ще го премахнем. За това ще ни трябва 5 камъчета, почти да са еднакви по тежест и един маркер. Първо трябва да са 2 кръга, 2 триъгълника и един квадрат. Първо ще започнем от единия кръг. Ето го, първата гонга е готова. Напълно обикновено камъче и отгоре кръгче. И сега следващото да го нарисуваме като кръг. Ето е втората гонга, която пак е кръг. И сега ще направим 2 триъгълника. Първият триъгълник да го рисуваме. Ето го и третата гонга. Триъгълник. Сега да направим и втория триъгълник. Ето е и втората гонга, т.е. четвъртата гонга, триъгълник. Сега ще направим един квадрат. Ето е петата гонга, квадрат. Сега да отидем и към третата игра. Ето е третата игра, да, вече е последната. С тази игра ще ни трябва 2 листа, по-хубаво е да са син-червен, които след малко ще ги направим на квадрат. Сега ще ви покажа и как. Правим ги като сгъваме ето
единият край с другия или ако ги прегъваме. И сега трябва да изрежем ето това, което не е сгънатото. Ето го и квадрата. Първо започваме като сгъваме едната страна, долната на квадрата, нагоре. После взимаме другата страна и го сгъваме ето по този начин, за да стане един правоъгълник. После взимаме едната страна и го сгъваме по ето този начин, а другата го сгъваме, ако едната сте сгъваме надолу, другата я сгъваме нагоре. И трябва да стане ето това. Сега взимаме вторият лист и пак го правим на квадрат. Ето го и втория квадрат. С втория квадрат правим абсолютно същото. Ето така. Пак го сгъваме по същия начин. Така, това надолу. И сега взимаме двете парчета и ги поставяме по ето този начин. Първо сгъваме ето тази страна. Можете и отделно ето така си ги сгъните, за да ви бъде по-лесно, а не после да се мъчите, за да имате сгънатото. Правим го и с другото парче. Поставяме го по този начин и сега взимаме ето това и го сгъваме така. Второто го сгъваме ето така. И третата страна ето по този начин. На мен ми стана толкова хубаво, за това на вас ще ви стане по-хубаво, ако се потруите. И взимаме ето това, което е отгоре последното. И го мушкаме в ето тази дупчица тук. Малко е тъничко, но ще успеете. Пак казвам, не трябва да са от картон, защото ще станат доста по-трудно. А с нормален лист ще стане доста по-лесно дори. И ето моята там както се нарича джаджи е готова и сега ще направя и втория брой. А втората се прави по абсолютно същия начин. Ако искате, може да върнете видеото и да го видите. От мен чао! За следващото видео не забравяйте да се абонирате за канала, да пишете коментар и да лайкнете. От мен чао и до следващото видео.